Здравейте, уважаеми зрители! В първия половин час от днешната ни телевизионна среща ще имате възможност да видите обзорния филм за тази годишното 14-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2022. За втора година шампионатът се проведе както в онлайн, така и в присъствен формат. Организатор на форума беше Еврофолк Академи, а любезни домакини, курортен комплекс Слънчев бряг, община Поморие и Народно читалище Просвета 1888, град Поморие. Шампионатът се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Участие в конкурсната програма взеха десетки творчески състава от България и Грузия. А как премина шампионатът и кои участници бяха отличени от журиращата комисия на форума, вижте сега! Как се чувствате днес в Поморие в атмосферата на Европейския шампионат по фолклор? Певческа група Сгърлика е много щастлива, че след толкова време прекъсване поради пандемичните условия, ние отново отворим и сме много щастливи за това. Как се чувствате тази вечер? Много емоционално, чудесно. За кой път участвате в Европейския шампионат? Четвърти, пети вече, губим им бройката. Питете се, вика, всяка година сме си при вас. За кой път съставът участва в фестивалите и шампионатите под егидата на ЕАФ? На европейски сме за пръв път. На световен сигурно сме били 2-3 пъти. На балканския почти всяка година се явяваме. Аз съм толкова щастлива. Тие емоции, които изпитваме, когато идваме и се срещаме с други участници, това са незабравими спомени за нас. Впечатленията ни винаги са много добри, организацията е много добра, много е пъстро, много е шарено, участват много и най-различни групи. Намерили сме си приятели, с които се виждаме, така че впечатленията ни са изключително добри. Нека да разкажете за състава, който ръководите. Поздравявам ви първо за костюмите, които има. Благодарим. Част от костюмите са автентични, другите са ушити по тези автентични модели, образци. Изключително сполучливи са костюмите. Това е празничен костюм, целокозичен аркеч. Така са се обличали зълвите. Това са шаферките, братовчетки на младоженеца в деня на сватбата. Те са облечени по този начин. Репертуарът, който поддържа групата, това са автентични песни от село Козичено пак, Еркеч. Не правим никакви корекции в текстовите, в мелодията. Кората са ни автентични. Стремим се да запазим автентичния начин на пеене. Пеенето по групи акапелно, без музикален съпровод тази година. Пеене по групи. Така че стремим се да спазваме традиционния начин на пеене във всяко свое участие. А какво означава насрята и кога се играе? Насрята е едно хоро, което се играе на Лазаров ден. Играят го лазарките. Срята означава среща. Да. И редичките се срещат, срещат се и се разделят. Това означава думичката насрята. Изпълняват се на Лазаров ден. Пак автентично си е всичко, без никаква промяна.
Благодаря ви много за това интервю. Поздравявам ви за медала, който получихте. Сплотявайте, обединявайте групата, работете и заповядайте отново, може би, на световния шампионат по фолклор. Непременно ще дойдем. Благодарим за наградата. Много се радваме, много сме щастливи. Ще дойдем на световния шампионат и ще си поиграем, ще си попеем отново заедно. Репертуар представих. Децата се представиха с най-любимите си песни. Любелен е хита на групата. Тя съществува от 2007 година и Любеле се пее постоянно и постоянно с всички останали песни. Днеска бяхме с най-любимите песни, защото ние пеем песни и от всички фолклорни области. Личи ви, че пяхте от сърце, журито много ви хареса. Момичета, пожелавам ви успех в крайното класиране, поздравявам ви и до нови срещи. И ние много благодарим, да си пожелаем до нови срещи и много здраве на всички. Състава, детски танц състав Кичица и група за народни танци Китка. Детски танц състав Кичица е на 9 години, групата за народни танци е на 12 години. Играеме танци от различните фолклорни области на страната. Да. Какъв беше репертуара тук конкретно, който представи? Репертуара беше смесен, но разбира се, ние сме от тракийската област и предимно имахме тракийски танци, два тракийски танца, един шопски и един танц, който се казва Кривосадовско, той е там до 1 май, пак тракийски танц. Какво предстои това фестивално лято? Ами с този фестивал приключваме лятото, излизаме малко във ваканция и живи здрави на есен. Не с нова песен, ми с нови танци, не сме ние. Да. Благодаря ви на всички за участието тук. До нови срещи! Довиждане! До срещи!
Този състав, кога е създаден, кой го е създал? В село Величково състав е имало много от отдавна. Ние наследихме традицията през 2006 година. Сегашния състав всъщност е от 2006 година съществува. От тогава съм аз и негов ръководител. Какъв репертуар представихте на сцената? На сцената представихме репертуар от Пазарджишка фолклорна област. Всъщност село Величково се намира в Пазарджишка фолклорна област. Една от песните е местна. Тя е акапелната песен, която изпяхме, е наследена от нашите прабаби и прадядовци. Внасяте ли някакви промени при заучаването на тези песни? Когато изпълняваме автентичен фолклор, пазим такъв фолклор, какъвто сме го наследили и чули. Опитваме се да правим и малко по-нова музика, но още не сме показали нищо на сцената от това. Да кажете, в какви носии сте облечени? Носията, в която сме облечени, всъщност е стилизирана носия, но това е абсолютното копие на нашата фолклорна носия на село Величково. Когато изработвахме тези носии, ние занесахме една много стара носия на около 100 години и всъщност ателието, което ги направи абсолютно по варианта, който ние занесахме. Прави впечатление синята панделка, какво означава тя? Ами, това е много характерно за нашето село, Величково. Тази панделка се нарича синя прашка. Така са я наричали. Това е и всъщност престилката на Величково. Казвала се е фута. Това е футата с синята прашка. Има ли други цветове на прашката? Срещаме плетени кафяви, но повечето преобладаващи са светло-сините прашки. Благодаря ви за това интервю. Пожелавам ви хубава вечер в Поморие и слънчев бряг и разбира се, отправям покана към вас да заповядате отново за участие. Всъщност, дълги са отношенията ни с вас. Така е. Преди доста години първото ни участие беше в Хисария на Балкански шампионат. Тогава ние бяхме номинирани за Златен Орфей. Пожелавам ви хубава вечер и до нови срещи. Благодаря. Добър вечер, уважаема публика, скъпи гости и участници! Започва церемонията по официалното обявяване на резултатите от онлайн версията на 14-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2022. Веднага след това ще поставим началото и на официалното награждаване на големите победители от присъствения формат на шампионата. Регламентът на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк е базиран на конкурсния принцип и идеята за високо качество на сценичните изпълнения. Колективите бяха оценявани в 9 категории, структурирани по жанрове и в 2 групи според възрастта на участниците. Сега бих искала да поканя на сцената журиращия състав, който оцени изпълненията на участниците и в двата формата на Европейския шампионат. Председател на журито – маестро Георги Янков, музикален специалист и диригент. И членове –
Господин Валентин Халваджиев, хореограф, автор на фолклорни танцови произведения. И госпожа Мариана Нуцова, етнолог, програмен директор на Еврофолк ТВ. В онлайн формата на шампионата участваха хорове, вокални групи, танцови състави и ансамбли и индивидуални изпълнители от България, Русия, Полша, Беларус, Хърватия, Унгария и Малайзия. Във всяка жанрова категория и възрастова група, според нивото на представяне и общия сбор от оценките на журито, бяха отсъдени званията лауреат първа степен златна диплома, лауреат втора степен сребърна диплома и лауреатско звание трета степен бронзова диплома. Участниците получават и препоръки за участие в Европейския или Световния шампионат по фолклор. А сега следва да научим и името на състава победител в виртуалната фолклорна надпревара. Първо място заема Тамбурашки оркестър към музикална школа Дугусело, град Дугусело, Хърватия, с ръководител Дарио Цепич. Групата е удостоена с лауреат първа степен златна диплома, диплом Гран-при и парична премия от 300 евро във вид на ваучер за участие в Световния шампионат по фолклор World Folk. Ръководителят на състава Дарио Цепич журито удостоява и със званието Маестро Академик. Дипломът ще бъде изпратен до Министерство на културата на Хърватия с молба да бъде връчен официално. Уважаеми дами и господа, след обявяването на резултатите от онлайн формата на 14-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк, бих искала да припомня, че организатор на форума е Еврофолк Академи, а любезни домакини са курортен комплекс Слънчев бряг, община Поморие и народно читалище Просвета 1888 град Поморие, на които сърдечно благодарим. Шампионатът се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, в която членуват над 450 фолклорни фестивала от целия свят. ЕАФ е световно призната, акредитирана организация с консултативни отношения към ЮНЕСКО в областта на запазването на световното културно наследство към Комитета за нематериално културно наследство на ЮНЕСКО. В този момент на нашата сцена каня господин Калян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Дами и господа, скъпи участници, официалното награждаване на отличените състави в присъствения формат на 14-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк започва с връчването на наградата на Народно читалище Просвета 1888 град Поморие, наш любезен домакин тази вечер. Диплом за участие, съхраняване и популяризиране на фолклорното изкуство получава група за народни танци Китка град Раковски. Наградата ще връчи господин Валентин Халваджиев, член на журиращата комисия. Следва наградата на кмета на община Поморие, господин Иван Алексиев. Диплом и плакет на община Поморие получава женска фолклорна група с гърлийка към Народно читалище Отец Паисий 1930 с ръководител Иванка Консулова. Наградата ще връчи господин Калян Николов.
гости и участници, уважаема публика, преминаваме към обявяването на победителят в днешната надпревара. Първото място на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2022 година печели танцов ансамбъл Мокхидрули, град Кобулечи, Грузия! С ръководител Бадрица Ексхладзе. Съставът получава златния медал на шампионата и титлата Абсолютен европейски шампион по фолклор за 2022 година. Златния орфей ще връчи господин Калян Николов. Господин Никол връчва и чек на стойност 1000 лева, осигурени от организаторите. Ръководителят на състава, журито удостоява и със званието Маестро Академик. Ансамбъл Хедрули, Бадрис Ексхладзе. Здравейте, аз съм ръководителят на ансамбъл Хедрули, казвам се Бадрис Ексхладзе. Освен това съм и хореограф. Хореограф на ансамбъла е също и моят син, както и една млада колежка, която работи с тези деца. Много пъти сме участвали в фестивали, организирани от Европейската асоциация за фолклорни фестивали. До началото на пандемията всяка година идвахме, а след пандемията това е първото ни участие тук на Европейския шампионат. Често участваме и на световния шампионат, както и на други фестивали в България. Очень нам нравится ваш город и ваш фестивал. Много ни харесва този град и този фестивал. Всичко минава на високо ниво. Затова исках да ви го кажа лично, да ви благодаря. С какви танци се представихте? Репертуар у нас очень много. Нашият репертуар е голям. Имаме 4 детски колектива, както и държавен ансамбъл за песни и танци за възрастни. Каждый год въезжаем в Европу, Китай. По всей мирми ходим всегда. Всяка година пътуваме в Европа, в Китай. Ходим по целия свят и участваме в много фестивали и различни събития. Ден и нощ работим сериозно в ансамбъла. Имаме около 400 ученици. Те изучават грузински танци, народни танци, които харесват и пазят уважение. Работят наистина много. Ми очень счастливи, конечно, что ми гран-при завоевали. Разбира се, много сме щастливи, че спечелихме гран-при, но сме свикнали. Гран-при и първите места винаги са наши. Голямо благодаря на журито, че всичко е честно и както трябва да бъде. Благодаря ви. Спасибо. До свидания. Довиждане.
церемонията по награждаване е време и за официалното закриване на 14-то издание на Европейски шампионат по фулклор Еврофолк 2022. Шампионатът ще закрие господин Калян Никол, президент на Европейската асоциация на фулклорните фестивали ЕАФ. Уважаемо жури, уважаеми участници, скъпи зрители и публика. За осъществяването на 14-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк, първо искам да благодаря на участниците, защото въпреки здравните кризи, въпреки политическите кризи, които в момента са по целия свят, те не спират да обичат и да предават фолклорното изкуство, да го предават на вас, публиката, да го предават на следващите поколения. Благодарим ви, че имахме възможност да се докоснем до вашето изкуство. Искам, разбира се, да благодаря на община Поморие. Искам да благодаря на медийните екипи, които отразяват това събитие. И на всички искам да пожелая здраве. Най-вече здраве. И да имате сили и вдъхновение да продължавате да пазите традициите и да пазите културата на своите предци, за да я предавате на следващите поколения. И така, официално обявявам 14-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк за закрит. Очакваме следващата година отново да сте живи и здрави! Днешното издание на фолклорна трапеза продължава. След като ви потопихме в атмосферата на 14-тият Европейски шампионат по фолклор Еврофолк, сега имаме намерение да ви направим съпричастни към мисията на един много интересен човек. Той се казва Ангел Ангелов и е създател на Музея на хляба и традиционните храни. Тази институция за съхраняване на традициите се намира в Копривщица и вече няколко години развива изключително активна дейност. Инициативите са наистина много. Различни работилници с участието на деца от цялата страна, музеи с старинни битови предмети и много-много други идеи, които вече се реализират или са в процес на подготовка. За всичко обаче ще ни разкаже в първо лице главният герой на рубриката Ето находка днес, господин Ангел Ангелов. Здравейте, господин Ангелов. Добре сме ви намерили в вашата Светая Светих музея на хляба и хлебната къща. Може ли да ни разкажете отначало как се роди идеята, защо хляб и какво се случва тук? Идеята преди 6 години беше да направим една академия, в която да се обучават деца да приготвят традиционна храна по стара технология. Но старата технология е свързана с вода, кореща, с огън, въглища, дърва и всички други неща. И преценихме, че няма да можем да се справим с безопасността на децата. Затова се концентрирахме към хляба. Това е музей на хляба и традиционните храни. Затова сега започваме от самото начало. Това е мястото, което показваме как се е приготвило зърното. Имаме няколко вида. Мелници,
хромели, каменни кръгли камъни, с които се обработвало зърното, възстановка на тези хромели, за да могат децата да работят с тях, а и по-големи батковци и каки. Състезанието между татковци и дъщери е най-интересно тук при нас, защото се оказва, че дъщерица малко по-чевръсти и доста по-издържлива от някои татковци. От тук след това минаваме към как се обработвало зърното, защо е станало храна, как така от едно зрънце сега стигаме в тези мързеливо нарязани филийки, сложени в новонов плик. Децата месят, занимават се с и някои други неща според сезона, според времето, например, бладисват яйца, когато е преди Великден. Тази година направихме за втори път балкански рекорд за най-много деца, бладисващи великденски яйца. 4912 деца бладисваха яйца и около 2000 и няколко родители, възпитатели и учители бяха с тях. Тях обаче не ги пишем в рекорда, защото това е за деца. Е, такива забавни неща, леко налудничави някой път може би, защото ако ви кажа, че отвън имаме ферма за жаби, вие ще кажете, е, това вече е прекалено. Ами не е прекалено, трета година отглеждане е поне по 5000 жабчета. Имаме една малко езеро, което се нагрява много добре и е страхотно добро място за попови лъжички. Децата наблюдават как от едно зранце се получава жабка, защото има различни фази. Докато има и попови лъжички, имаме и готови жабки, така че е забавно и най-интересното е, че тук на 200 метра имаме едно гнездо. Когато жабите тръгнат да излизат, не може да изгорим пък щъркелите. Така че някак си се опитваме природата да я внесем в градината, да я внесем спомена за храната в залите и децата да се тръгнат тук, наиграли се, но и научили. От цялата страна и от чужбина идват деца. Защо се ориентирахте конкретно към децата? Имам два отговора. Един официален, един неофициален. Ще ви кажа обаче неофициални. Голяма част от децата, които сега живеят в България, няма да продължат да го правят, щом станат пълнолетни. Това е грозната истина, която понякога трябва да се признаем. И на нас ни се ще да ги заразим с българщина, докато можем, докато са тук, докато са между нас. Защото не малка част от тях ще изберат, може би, по-добрия път от татък Драгоман. Ето това е истината. Ели, че може да говорим много неща за какво ли не. И да се похвалим, ние не работим с европрограми, европроекти, финансиране, каквото и да било. Успяваме да се справим сами със собствена стопанска сметка. Това е солиден аргумент за работата, която вършите. Вече добиваме впечатление, че е огромна. Кой е първи експонат, който сте така донесли тук в вашия музей? Колко са като цяло експонатите? Кой е най-стария, кой ви е най-ценния? Малко любопитна история за това. Ами, първия дарен експонат е това зад мен. Сигурно си малко ще го видите. Това е Байвелю. Имам пет овчици, които пасея и в нашата градина наоколо по полянките. Това е дошло с неговата майка от Пловдив, която майка му е била дъщеря на поп. Много ценно е козяк, може би, килим от кози косми. Не можем да открием точното наименование, защото когато е козяк, то е сини дълги косми, когато е плъсти е съвсем различно, но това е ирански килим, който е изработен от кози косми и е бил изключително скъпа вещ. Това е първото ни голямо дарение. А вчера пък ни каза, че ще е намерил кросно на тавана и ние имаме стан, но нямаше кой да не навие кросното. Така че сега вече имаме и кросно и може би следващия път, като дойдете, ще видите как тече ми черги. Ще отворим и трета зала, защото явно е много, много тясно ни става вече тук. Тук концентрирахме в тази зала мелниците, брашното и мислим да се върнем малко назад към неолита. Към производство на съдове от времето на неолита. Имате ли вече такива експонати? Да, учиха ни миналата година село Охуден, край Враца, където има невероятни открито селище от господин Гранецовски, Врачански музей. Та там ни показаха как се прави и вече имаме конкретни разговори с археолозите да направим няколко обучителни семинара тук при нас. Имаме глина, три вида глина имаме. Ще ви покажа след малко една пещ, която направихме, пълна възстановка на пещ от времето на Помпей.
Едно момче от Копривщица, което никога не е правило подобно нещо. Започна, бутне, 4 пъти, докато стане купола както трябва да бъде. Използва древни инструменти, описани в музея в Помпей. Използва глина. 2 находища на глина тук в Копривщица. И използва ръчно правени тухли от стари къщи от Копривщица. Така че, не е на 2000 години нашата мелница, нашата фурна, но пък е направена по технологията от тогава с поне 100-150 годишни ръчно правени тухли от Копривщица. Древността идва в наши дни. Искам да ни разкажете сега малко, първо да, колко експоната имате тук общо? Ами, вие ме питахте за първи експонат. Мисля, че не знам кой е първи експонат. Аз отдавна се интересувам от стари неща. Купувам, може би, първи експонат, който така съм го взел с идеята вече да правя колекция, не е тук. Това е едно старо, много старо стъклено шише. Той изглеждаше като направено от метал, по нищо не чеше, че е стъклено. От битака си го купих за 50 стотийки и похарчих може би около 60-70 лева за препарати след това, за да мога да го изчиста. Разбира се, жена ми не беше много доволна от всички тези занимания мои, но започна да свиква и започна да разбира и тя, и мои приятели вече знаят, че ако нещо им се появи някъде, даже ако го видят някъде на пазар, купуват го и то пристига насам. Разбират смисъл от това, което правите. Да, ето тук зад вас има една подница. Това е врачанска подница. Тези подница по малко по-различен начин направени. Вижте, по-голяма, по-дълбока и е обгърната вече с едни метални шини. Тази подница стоеше във двора на един наш приятел във Враца. И докато си говорихме така, аз отидах, взех я и си тръгнах с нея. Така, за какво правиш? Ще чистиме другата седмица. Викам, човек, това не е за чистене, това е подница. И така, ще ви покажа един хромел, който пък намерихме в Македония. Един дядо стоеше подпрян на едно македонско село, подпрян на стената, както обикновено стоят хромелите. Ние влезахме, заговорихме се, почерпихме го с ракийка. Той категорично отказа да ни го даде, категорично отказа да ни го проведе и след като попитахме доста от нашата ракийка, ние му казахме, виж сега, ние така и така ще го вземем, няма да се тръгна без хромела, поне да ти оставим някакви пари. Не, дойде ни на гости, между другото, този човек, донесе ни интересни блъжици, които са правили там, защото не знам дали знаете, но всеки район си има мода в лъжиците. Ако някой донесе от някъде лъжици, то пък местните майстори, ако им хареса, почват да правят този модел. Лъжицата е нещо много чупливо и много трудно оставят, са останали до сега така, истински запазени оригинали на подобни неща. Така че една стара лъжица също може да разкаже много. Да се върнем към тези хромели. Кой е най-старият? Каква? Тези всички са на една възраст. Един лудичек човек във Врачанско, Ивайло, ни ги направи от врачански камък, като спазихме технологията. Това го направихме, за да могат децата безпроблемно да работят с тези хромели, защото после ще видите хромела, с който работим и показваме лекцията за началото на обработката на хляба, е с едно разстояние и много често децата си мушкат пръщата, в желание си да го завъртат и се прищипват. Затова го направихме тук. Вече не им даваме на по-малките, на детските градини, да работят с онзи хромел, защото те могат да го завъртат, но могат и да пострадат, което не е идеята. От тук не е нужно човек да си тръгва с лоши усещания на прищипано пръще на вратата. Затова работя тук. А иначе това са хромелите, които сме събрали в годините. Този е най-стария, твърди се, че е 13 век. Не знам доколко е вярно. Има много и различни хромели. Има села, където около тях се вижда как са вадени тези кръгли камъни за обработка. Всички те обаче са от твърд или не толкова твърд пясъчник. Когато се работи с този камък, той се рони, до някъде остава от него пясък в брашното, което се обработва. Това брашно пък с пясък търка зъбите. Тоест има значение от какъв камък е хромел. Колкото по-твърд е камъка, толкова по-добре ще мели, толкова по-малко ще падне пясък. Затова пък голямата ни машина тук, това е мелницата от Кутово, Видинско,
така наречения и много известен Кутовската мамалига или Кутовски качамак, са правенето на тази мелница. Миналата година, на 6 май, там гостуваме на наши приятели и помощници в съседното село и знаят, че търса такива камъни. Ела да видиш една мелничка и аз очаквам да видя тази мелничка. Видях това огромно нещо. Нали, честно казвам, стъписах се, защото да отделим място, време, средства, ние купихме мелницата с наши пари, възстановихме я, докарахме я тук и я пуснахме да работи, което всъщност беше и най-драматичната част, защото успяхме да убедим местните майстори, които я разглобиха, да дойдат да я сглобат. Имаше много инженерни решения, тук се пробиваха плочи, ляса, бетон, за да може това нещо да заработи по същия начин, както е работило тогава. И да, сега вече работим, можем да се похвалим с пълнозърнест, качамак, даже работим с царевица там от региона, която е по-високо енергийна и дава онзи вкус на мамалигата, известен в Видинския край. Колко такива машини има в България? Знам за още една, която работи, за още две, които не работят. Тази машина, историята е, че била някъде в Подбалкана. Не знаят къде, може би около габровските села. 1911 година е дошла в България. Интересно при нея е, че самите камъни са от кремък. Кремък, едни триъгълни парчета кремък, които са стегнати с обръчи. И двата камъка. И тя не... няма пясък. Просто самия качамак излиза без всякакви примеси. Разбира се, ако искаме да направим фино брашно, трябва да мине през мелничарски решетки, но ние не искаме фино брашно, искаме това брашно и този хляб и тези неща, които са правени. Тогава знаете ли колко рецепти за качамак има в България? Не. Ние знаем 52. Знаем 52 рецепти, повярвайте ми, една с една не се събират. Аз бях шокиран, защото аз съм отраснал в Шопския край, от София. Баба ми правеше качамак с пръшки, качамак без пръшки, с масло и сирене. И когато останеше, на другия ден го загряваше в тигана. Това са трите варианта на качамак, който съм ял. Оказва се, че има качамак с кайма, има качамак с сини сливи, качамак с праз, има твърдник, това, което правят в Самоковско, качамак, който няма нищо, отгоре се посипва с захар, нарязва се на купчета и се яде, знаете ли с какво? Не. С вода, оцет и мед. Интересно. Така че се оказа, че хората в желанието си да се нахранят, или както аз много често казвам на децата, човечето се движи от две неща. Мързела и глада. Ако си гладен и мързелив, то ти си вече почти изобретател. И така се случват интересните неща. Кажете ми нещо, което не е свързано с хранене от всички изобретения, които познаваме на света. Почти всичко е свързано с това да имаш лесно достъпна и бързо приготвена храна. Скажете ни за това чудо на технологията за производство на хляб. Ами сега, то е чудо за нас сега, но било ежедневие 50-те години. Това са пещи, които са правени в кооперацията 49-та до към 68-69-та година. Това е военновременния резерв на Куприщица. В две сгради има еднакви, идентични по две пещи. По 250 хляба са пекли за всеки 30 минути. 26-28 минути. Пещите са нагрявани с дизелови горелки. Ето тук е една рамка, която се извърта и навътре духа горещо. Кое е интересното за тази пещ? Оказва се, че една наша позната, говорих я на побира, покарихме я тук и тя каза, бе, знаеш ли, че баща ми някога е правил пещи. Обаждам се, татко, аз съм в Куприщица и гледам една пещ и той казва, коя пещ? Какви пещи? И се оказа, че тези двете пещи ги е правил баща й. Имало някакъв шифър или някакъв си майсторски трик за това какви парчете се оставят тук накрая, всъщност началото на подреждането на табана на дъното. Тези пещи са напълно функциониращи. Когато дойдохме преди 5 години, мушнахме вътре един древен човек, който почисти фуги и всички други неща, така че да могат да издържат куполни пещи. И деца казва, не дай си Боже, ако стане нужда, може да е военновременния резерв да бъде буквално за 24 часа вкаран в производство. 250 хляба
по 2, 500 хляба на всеки половин час. За 10 часа бихме могли да направим доста хляб. Та всичко това, пак казвам, работи. Без никакъв проблем може да започнем да печем и утре, ако решим. Няколко от вечните неща, на пръв поглед странно, но тези съоръжения работят без да има нужда от някаква голяма поддръжка. Те затова са били лесни, с ниска себестойност някога, но трябва да произвеждат много хляб. Просто е да е умесен хляба, да е готов. И да цялото това помещение, което виждате тук, то е било замесене, склад, оттатък подготвително, за автосално, там където ни е склада автосално, тези тръби, които виждате тук, са отивали, нагрявали са се и топлата вода е отивала там и нещо като парно е поддържало доста висока температура и висока влажност, за да може да тръгне да втасва хляба. Споменахте, че в представянето, че едно тесто, за да е хубаво да се получи хляб, трябва да издържа дълго време, трябва да се махне въздуха. Това е за безкласното тесто. Когато говорим за хляб, ние си представяме само три вида хляб. Това е хляба, който е брашно, вода и сол, хляба, който има квас и хляба, който има мая. За съжаление или за голяма радост има още хиляди много други видове хляб. Ние преди 3 години много се гордеем с една възстановка, ние правим кулинарни възстановки, направихме жив тракийски хляб. Представете си една питка, която е изпечена. Занасяте я там някъде, където са божествата, на каменни такива ни постаменти и поставки, оставяте, но след една седмица, като се върнете, от тази питка са поникнали зранца. Това е така наречения жив хляб. Той се пече на много ниска температура, пече се с 4 вида, по 4 вида обработка, 4 начина обработено зърно с лимец и няма нищо общо с хляба, който ние познаваме. Там няма нито квас, нито мая, нито сол. Там се полива след като се опече с мед и рози и е специален, специфичен хляб за богинята Деметра, когато се така пресъздават нейните тайнства. Искам да ви попитам и за това цветно тесто, което така видяхме тук. С какви бои и как на времето са го отцветявали и днес е така много популярен черния хляб. Наистина ли е черен или е отцветен? Черен хляб, той е разварен като ксерокс. Нали? Черният хляб не е полезен. Полезен е хляба, който от добре премерени комбинации от различни брашна. Сегашния хляб, сегашното виждане за диетично хранене, качествено хранене, вегетарианско, веганско или всички други добротворни хранения е с видове, няколко вида брашно. И всъщност смесват се брашна и тогава се получава различен хляб, а сега смесват се зърна, които лененото си има един специфичен ефект, други си има друг специфичен ефект. Хляба не може да бъде здравословен, защото хляба е основна храна на българина. Ако почнем да заменяме, вие харесате ли хляб от лимец? Сигурен съм, че не ми хапвали сте и ви е харесало, но това не е било хляб от лимец. Хляб от лимец киселе, лепи се по зъбите и има вид на рядка кал. Това е истинския хляб от лимец. Всичко друго е и нещо друго. Има и лимец, но тъй като той е по-скъп като зърно и като брашно, не мисля, че става това. Много е трудно да се говори за хляб, за здравословен хляб или за всички тези неща, как са го правили някога, как го правим сега. Някога са го правили по много различен начин и ако сега ни дадат да ядем просеник или царевичен хляб, това, което или овесен хляб, не дай си Боже, което е било основна храна някога на по-бедните слоеве на населението, не само България, на Балканите, ние няма да хапнем. Няма, ще го заобиколим, няма да ядем с дни, но няма да хапнем тази гадост, която някога хората са яли. Така че вкусовете се променят. Свикнали сме на мекия хляб или на хляб с аромат на пълнозърнесто брашно, на финните брашна, на неща, които не ни се набиват по зъбите. И да, хапваме от време на време, нещо екзотично, но когато се приберем,
си взимаме онзи хляб, мързаливо нарязан в свилийки и сложим в най-лово пликче. Искам сега да малко да ми разкажете и за печатите, които видяхме там. Какво представляват, кога се използват? Ами, печатите, това е просвора. С тези печати се е белязвал хляба за, за църковни тайнства. Тук има една много странна история. Един хляб, отпечатан с такъв дървен печат, би трябвало единствено и само да се произвежда в църква. Когато има петохлебие, специални църковни неща, тогава се подпечатва с малката част на печата. Печата има малка и голяма част, квадратна и кръгла. Там има текст, който слави Исус, и този хляб става малко по-различен, осветен, към него има различно отношение. След това хората пък, след това говоря за началото на 19 век, хората започват да си правят просвори в къщи. Родови просвори. Между другото, Коприщица е известен с най-богатото количество родови просвори, просто и може би, защото тук са живяли на единица площ най-много богати хора. Голяма част от хората, живеели началото на 19 век Коприщица, са били изключително богати и това е било просто една спирка от тяхната обиколка из Европа. Одрин, Пловдив, Коприщица, Виена, това са били просто спирки от тяхното ежедневие. Така че може би и за това те са елипсовидни, триъгълни, трапецовидни, най-различни, които са със същия текст, но с различни форми. Така че слагайки печат, дървен печат върху хляба, до някъде той става вече свещена част от богослужението, а пък по-богатите, пак казвам, са ги правили за Гергьовненски хляб, за по-особени, за Спасов ден хляба се е подпечатвал с тези родови печати. На имения ден или на празника на този, който е бил най-високо в рода, родоначалника. Така че това е ефекта. Загубили сме малко от смисъла на тези печати. Даже и ние си направихме печат, хлебен печат от камък на музея, за да можем, когато правим питки или когато правим възстановки, става много красиво, когато сложим отгоре този печат и то един релефен текст се получава с изпичането. Е нещо много забавно, но това е забавната част на хляба. Хляба има една друга част, която някакси забравяме или я игнорираме, или пък не ни се ще. Хляба има сакрална част в битието ни. Не само памет. Знаете ли, че една жена не трябва да си клати полите, когато меси хляб? Защото няма да стане. Няма да оживее кваса. Има няколко много категорични поверия за това какво се прави и не се прави, когато се прави хляб. Има периоди от женската физика, когато не им се позволява да докосват хляб и да правят хляб. Има много интересни неща, а пък да не говорим за хлябовете, които са свързани с празниците. Какво е характерно за тях? О, имате ли 4 дни или 4 нощи, за да ви разказвам? И няма да може. Най-основното, само да загътнете, за да събудим любопитство. Върху всеки хляб, който е специфичен за църковните празници, които пък разбира се, прехвърлени от преди това и други празници, има специална сценичност, как изглежда хляба, какво се слага върху него, какво се рисува, как се меси, съдържанието на хляба, на Гергьовден е един хляба, на Бъдни вечер е постна питка, някой път има и месо в хляба, слага се кайма, слага се лук, слага се праз, слага се какво ли не. И всичко това са обредни хлябове, които са различни. Иначе специфичното е, че е вкусен.